През март 1990 г. тогавашният президент на Съединените щати Джордж Хърбърт Уокър Буш си навлича гнева на калифорнийските фермери с изказване, че не обича броколи. Мразал го още от малък, защото вкъщи го карали на сила да го яде. Въпреки отрицателното отношение на държавния глава към братовчеда на зелето, броколито е сред любимите зеленчуци в щатите, а и не само там. Той е толкова здравословно, че става дори част от здравната реформа на сегашния обитател на Белия дом, Барак Обама. Но нека оставим актуалната политика и да превъртим лентата назад. За да се превърне в толкова обсъждан въпрос, броколито първо е трябвало да пристигне отвъд океана. Заслуга за това има пак един президент – Томас Джеферсон – в края на 18 век, още като посланник на Съединените щати в Париж, той донася първите семена и ги засява в градината на прочутата си резиденция Монтичело. Трябва обаче да минат около 120 години преди братята Стефано и Андреа Дариго, иммигранти от Италия, да започнат по-масштабно отглеждане във фермата си в Калифорния. Слънчевият щат и до днес произвежда най-много броколи в Штатите, а като казахме Италия, трябва да допълним, че тя всъщност е родината на модерното броколи. Историята на зеленчука започва в древността. Дивите форми на този вид зеле са били известни още на елините в Мала Азия. Когато Римската империя завзема тези земи, броколите е пренесено на Апенинския полуостров и става любима храна на богатите. С напредване на науката италянците селектират и кръстосват за да се стигне до познатите ни днес видове. Разпространението им из другите части на Европа започва обаче чак през 16 век, когато Катерина Димедичи се омъжва за френския крал Анри II и донася със себе си любимия зеленчук в Париж. Първоначално французите го наричат италиански аспержи заради дългите зелени стебла, завършващи с цъфтящи върхове. Оттам насетне броколито плъзва из цяла Европа, преминава Атлантика и стига до дома на малкия Джордж Хърбърт Уокър Буш, за да вгорчи дните му. У нас стана широко известно през последния четвърт век, макар че най-близкия му роднина, Карфиолът, присъства много по-одавна на трапезите ни и в бурканите с царска туршия. Преди малко вече стана дума, че броколито е много здравословно. Ненапразно е в центъра на дебата за здравните осигуровки в Штатите. То е богато на минерали, като калий, калци, фосфор, желязо, спанакът хряпа да еде, цинк и натрий. Съдържа витамините B1, 2 и 6, Е e и особено много витамин C под формата на аскорбинова киселина. В него има и радица вторични растителни вещества, като флаваноиди и глукосинолати. За последните учените твърдят, че са способни да предотвратяват и лекуват ракови заболявания. Експерименти с лабораторни животни са доказали, че помагат при рак на панкреаса и на простатата. В 100 грама броколи има само 28 калории и 0,2 грама мазнини, а 90% от масата всъщност са вода. В кулинарията може да се използва цялата глава листата, стеблата и розичките на върха. Най-често броколито се консумира сварено или задушено на пара, но може и сурово. Ако се вари, то трябва да е максимум 15 на минути, иначе полезните съставки буквално се изпаряват. Често се подправя с смляно орехче на раздора, т.е. индийско, както и с сол, черен пипер и чесън. Освен като гарнитура към меса или като декоративен елемент в чинията, се използва и за приготовлението на великолепни крем-супи. Щом като е толкова полезно, защо децата го недолюбват, ще попитате. Има два отговора, един прост и един малко по-сложен. Вторият е, че според редица изследвания децата по принцип не харесват зелени на цвят храни, било то спанак, грах, зелен боб или броколи. А първият майките просто не умеят да го готвят като хората. Вероятно и това е била грешката на мама Буш. Всеки или почти всеки, опитал броколи на по-зряла възраст, ще потвърди, че с подходящата кулинарна обработка то се превръща в едно от най-вкусните блюда.